Защо в Ирландия никога не е имало змии? И как така повече хора там говорят полски, отколкото родният им ирландски език? Останете до края, за да видите уникалните пейзажи, но и странностите на Република Ирландия. Преди това обаче, напишете ми в коментарите за коя следваща държава искате да направя факти. Вие решавате изцяло, затова бъдете смели. Сега, там говорят английски, но си имат и коренен ирландски. Ето как звучи той. Agus aной beful to rate duchen chun буф. Изобщо не съм сигурен дали така се произнася. Започваме с факта, че Ирландия е името на целия остров, който е част от британските острови и е третият в Европа по площ, след разбира се Великобритания и Исландия. Островът се дели между две държави – Република Ирландия, която заема 5/6 от него, и Северна Ирландия, която е част от Обединеното кралство. Днес технически ще говорим за по-голямата Ирландия, но ще засягаме и целия остров, защото просто няма как. Ейре, както още се нарича републиката, е с територия от около 70 000 квадратни километра, което е доста по-малко от България, а населението ѝ е 5 милиона и 100 хиляди души, което през последните години бавно нараства. В Ирландия, както вече споменах, говорят два езика. Английски с мощен диалект, след малко ще ви пусна да чуете, и ирландски. Вторият е наследник на келтския и сега ще ви пусна да чуете как звучи. Столица и най-голям град е Дъблин, с население от около 1 300 000 души с предградията. Този град е абсолютен рекордьор по брой кръчми, или пъбове, на глава от населението. Пада се по един пъб на всеки 100 души. Градът е създаден още по викингско време през 988 година, като Дъб Лин се превежда като черна локва. Смятайте за какво става въпрос. Историята на Ирландия е доста бурна и много често конфликтна с съседите си от Обединеното кралство. През 17 и 18 век са изцяло управлявани от Лондон, но религиозните различия, както и страшно много други проблеми, понатежават. Между 1845 и 1851 година на острова настава страшен глад заради болест по картофите, които са главната храна тогава там. 2 милиона души загиват от глад, като Англия също има вина, принуждавайки ирландците да изнасят продукция за тях, така обричайки ги на още по-голям глад. Естествено, зараждат се въстания, които в последствие прерастват във война за независимост, а тя освобождава ирландците от английското иго. Така през 1922 година официално на картите се появява Република Ирландия. На север обаче се оформя друга свободна държава, която днес е известна като Северна Ирландия. Трябва само да ви кажа, че може да пазарувате с моя афилиейт линк за Озон. Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка или го цъкнете от линкчето в описанието. Наистина не ви коства нищо, но така помагате много на канала, за което ви благодаря. Иначе промокода за Ардес си остава The Clashers. Чували ли сте термина смутни времена? Той се отнася за периода 1960-1998 година и е доста сериозен конфликт в северната съседка, но обхваща всички британски острови. Според една статистика, през смутните времена около 3 милиона ирландци напускат острова, като населението там остава едва 4 милиона души. Това, между другото, се счита за едно от най-масовите изселвания в модерната история на Европа. Макар конфликтът да се води между католици и протестанти, той не се смята за религиозен. Те имат страшно много проблеми за решаване и най-просто казано, едните искат Северна Ирландия да остане в Обединеното кралство, докато другите искат да се присъедини към Република Ирландия.
По-възрастните от вас със сигурност си спомнят абревиатурата ИРА или ИРА. Те организираха страшно много терористични атентати през тези години. Общо взето наистина кофти времена и несигурност за обикновените граждани. Всичко обаче за щастие приключва през 1998 година или цели 38 години по-късно с Белфасткото споразумение. Добре, хайде стига толкова с история. Дайте рязко да сменим темата с факта, че на целия остров Ирландия никога не е имало змии в дивата природа. Това е една от малкото държави в целия свят, където изобщо не трябва да внимавате дали ще настъпите някое такова влечуго. Отделно, поради изолираността си, в Ирландия няма да срещнете порове, картици, невестулки, че дори и сърнички. Общо взето не могат да се похвалят с особена флора или фауна. Преди малко ви споменах за картофите и сигурно сте наясно, че те са донесени в Европа от Америка. Знаехте ли обаче, че първият картоф изобщо за стария континент е засаден в Ирландия през 1588 година? От тогава сетне той става предпочитана храна. Смята се, че Хелоуин също произлиза от Ирландия и по-скоро от древен техен празник, наречен Самхайн. Той се провеждал в края на лятото, след събирането на последната реколта, и хората обличали страховити костюми, палили огромни огньове и така смятали, че бъдили злите духове. Всеки си мисли, че националният символ на Ирландия е четирилистната детелина, но всъщност той е арфата. И реално това е единствената държава с музикален инструмент като символ. Цялото това объркване идва от Свети Патрик, който там е почитан като закрилник на острова. Общо взето, Свети Патрик там се явява като Кирил и Методий тук. Той занася латинската азбука на острова и я използва, за да проповядва християнството. Според легендата, той използвал трилистна детелина, за да визуализира Светата Троица. И затова всъщност детелината е толкова популярна там. Денят на Свети Патрик е 17 март и се почита особено много в САЩ. Все пак се смята, че около 40 милиона американци са с ирландски происход. По време на проблемите в миналото, за които ви разказах, страшно много от емигрантите са се озовали в новия свят. Интересен факт е, че само преди около 2 века населението на Ирландия е било 2 пъти повече от това на САЩ. Сега обаче американците са с около 60 пъти повече от ирландците. Зеленото, покрай детелината, е нещо като националният цвят на държавата. Те имат зелена бира, зелен кашкавал, зелено мляко. Общо взето всичко, което се сетите, си има и зелен вариант. Нюлгрейндж за Ирландия е нещо като Стоунхендж за Англия или пък пирамидите за Египет. Това е един от най-важните праисторически обекти за държавата и се води като най-сложната гробница, която пък преди това се е използвала и като обсерватория. Тя е на над 5000 години, което я прави с около 5 века по-стара от Стоунхендж. Има ли фенове на бирата Гинес? А знаехте ли, че когато е само на 34, основателят Артър Гинес подписва договор през 1759 за наем на пивоварната за срок от 9000 години, като наемът се равнява на само 45 паунда годишно. До ден днешен фирмата плаща по толкова. Тази бира носи и символът на страната – арфата, а наливането на една чаша си е цяло изкуство. Барманите са тренирани да пускат кранчето по точния 45 градусов ъгъл и за наливането на една проста чаша от 500 мл отнема повече от 2 минути. Така, стигнахме до средата. Ако всичко тук ви харесва, давайте по един поощрителен палец нагоре на видеото и да продължаваме, защото следват някои от още по-шокиращите неща. Книгата за рекордите на Гинес, както името и предполага, е създадена от един от собствениците на пивоварната Гинес през 50-те години на миналия век. Разказвал съм ви историята, че той се скарал в една от кръчмите с приятел за това, коя е най-бързата птица в Европа. Много трудно открили отговора на този въпрос и така се родила идеята да се направи една книга за Попонай. Ирландия е държавата, която печели най-много Евровизии. Цели 7.
Реално в момента те са наравно с Швеция, но ще видим какво ще се случи тази година. Абе, я ми кажете в коментарите, на вас интересна ли ви е тази Евровизия или по-скоро не? През 2007 година в Ирландия се случва нещо изключително странно. Цели 40 последователни дни там не спира да вали и то през лятото. Това между другото е рекордът за най-продължителен дъжд за цяла Европа. Този фар на вашите екрани е на над 800 години и е един от най-старите оцеляващи в целия свят. Хората все още си го поддържат, за да предупреждава мореплавателите за наближаващите скали. Знаете ли откъде произлиза думата бойкот или да бойкотираш някого? Ами от Ирландия. По време на британското управление имало един офицер с името Чарлз Бойкот, който отказал да намали данъците, въпреки супер слабата реколта. В отговор ирландците отказали да работят и му приложили тактика на пълен игнор. Дори се престрували, че не съществува, когато им говори. Така, скъпи приятели, изляза от термина да бойкотираш някого. Всички знаем за ирландското уиски или пък бирата им, но знаехте ли, че ирландците са майстори на ликьорите? Като най-известният произлизащ от тях е Бейлиса. Има един неписан закон, че в Ирландия не трябва да си поръчваш шотландско уиски. Кръвна обида е. Ирландците се считат за наследници на келтите и те са много горди с това. В момента обаче хората, които говорят полски в Ирландия, са около 8 пъти повече от тези, които владеят ирландски, който е наследник на келтския. Знаехте ли, че мощите на Свети Валентин се намират в една от църквите на Дъблин? Много хора все още го смятат за измислен герой, но Свети Валентин си е реална фигура, съществувала през 14 век в Великобритания. От него тръгва и честването на любовта. Един от най-дългите крайбрежни пътища в целия свят се нарича Дивият Атлантически маршрут или The Wild Atlantic Way. Той се намира в Ирландия и продължава цели 2500 км, като посещава почти всички издадени носове. Ирландците имат един спорт, който се нарича хърлинг и е на над 3000 години. Играе се с едни стикове и топката там е с големината на топка за тенис. По 15 състезателя от всеки отбор там се опитват да вкарат гол. Но знаехте ли, че се счита за един от най-бързите спортове в света, тъй като топката може да достигне до 120 км в час. Ирландците имат толкова силен английски акцент, че дори британските медии понякога се налага да слагат субтитри. Чуйте сами и се опитайте да разберете нещо. Всеки си мисли, че всички ирландци са рижави, но всъщност само едва около 10% от тях носят този цвят на косата. Между другото, те ежегодно си правят нещо като парад, който е страшно интересен за наблюдение. Много от ирландските фамилии започват с Мак, като Макдоналд, или пък с О, като О'Съливан, в което обаче си има смисъл. В миналото ирландците са имали само по едно име и така се дефинирали, като Мак означава син на, Макдоналд – син на Доналд, пък О се превежда като внук на, О'Съливан – внук на Съливан. Брам Стокер, създателят на граф Дракула, е ирландец, който между другото постоянно споменава, че черпи вдъхновението си от древна ирландска легенда, наречена Абартах, а не от историята на Влад Цепеш в Румъния. Ако случайно искате постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала. Или пък си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ Мистериите, в която има някои страшно интересни загадки, а ето тази книга тук е най-новата и в нея ви разкривам 50 наистина невероятни места в България. Има ги по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкче оставям долу в описанието. Благодаря ви! Слив Лиг, или казано на келтски, Сляп хляг, са най-високите морски скали в цяла Европа. Те се извисяват на над 600 метра от разбиващите се вълни и са една от големите туристически атракции на острова. По-известни обаче са скалите Мохер, които са едва 120 метра, но пък там са снимани някои големи холивудски продукции, като Хари Потър,
Спасяването на Редник Райан, Междузвездни войни, както и много други. Знаехте ли, че ирландците са имали собствена версия на Олимпиадата в древността? Игрите им се наричали Tile 10, а историята на това спортно събитие започва още през 1800 година преди Христа. И то като почит към мъртвите. Те са били доста мащабни и са включвали скоци, бягане, бокс, хвърляне на копие, хърлинг, че е дори имало изкуства като пеене или разказване на истории. Общо взето доста дисциплини и са почти едно към едно с гърците. Много гигантски международни корпорации са базирани в Ирландия, за европейския пазар, заради ниските данъци там. Корпоративният данък е само 12,5%, като за сравнение давам Холандия, където е 25%, а в България сме по-малко с 10%. Между другото, централата на Google за Европа също е в Ирландия. Северното сияние може да бъде видяно от Ирландия през октомври, ако разбира се имате късмет. Най-вероятни за наблюдение са по-северните локации, далеч от светлинното замърсяване на градовете. Най-дългото име на местност в Ирландия е Муканг Хедер Хуал... Няма стане. Изписвам го на екран, защото е дълго 22 знака и ако искате, вие се пробвайте да го кажете. Между другото, това цялото нещо от келтски се превежда като свинеферма, разположена между две области, пълни с солена вода. В Ирландия има около 3000 замък, като някои от тях са наистина много добре запазени. Естествено, повечето са сринати с земята, но пък съществува един мит, че няма да ви стигне цял живот, за да ги обиколите всичките. Едно от най-призрачно красивите места в Ирландия е Глендалоу. Това е едно изоставено каменно селце, разположено между кристални езера и много зелена природа. Гледайки го, чак ми се иска да снимам епизод на Паранормално там. Много хора смятат ирландците за сериозни пиячи, но знаехте ли, че има закон там, който забранява да си пиян по улиците? Да си фиркан на публично място се приема като заплаха за теб и за околните. Затова често тези хора биват сериозно глобявани. Завършваме с кадри от ирландския остров Ламбей, където щастливо живее популация от кенгурут. Добре, по-скоро са валибита или уолабайс, не знам как се превежда, които обикновено се срещат в Австралия. Явно обаче ирландския климат нещо им допада. Давайте сега по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало, и не забравяйте, че може да ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде тук долу. Много бързо и лесно може да се абонирате за канала от кръгчето с моята снимка тук горе, но после не забравяйте да тряснете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. В случай, че разполагате с още свободно време, което искате да запълните с други интересни знания и факти, цъкайте бързо на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!